През 1948 година, към края на лятото, дойде при мене пратеник от името на Димитър Тодоров Жарава, който ме покани да участвам като художник-мултипликатор за изграждането на студия за мултипликационни филми. Аз се заинтересувах от този въпрос, но бях доста така очудена, че именно на мене се е спрял един такъв голям художник като него, който познавах като много добър илюстратор, но лично с него не се познавахме. Аз бях съвсем млад човек, току-що завършил академия, само преди 4 години, и изграждах първите си стъпки в областта на изкуството. Съгласих се да се явя на срещата и да видя, да разбера в какво се състои работата, още повече, че винаги съм се интересувала от този род филми и не съм пропускала никога да видя на големият екран мултипликационните филми, които се даваха у нас. Когато отидах на срещата, останах изненадана, като видях, че това е една много стара, полуразрушена сграда на улица Леге. И стълбището, по което се изкачих до горният етаж, също беше полуразрушено от бомбардировките. В стаята, в която влязах, имаше и още няколко души други. Самата тя беше с попукани стени, олющена, с попукан таван, въобще сграда, която беше пострадала много от бомбардировките. И при тези условия трябваше да седнеме на дървените столове, които също бяха изкарани от някои стари тавани, вероятно. И Димитър Тодоров Жарава се запозна с нас и започна да ни обяснява, че при тези именно условия ние ще се наложи да работиме, защото няма друга сграда, където бихме могли да бъдем приютени. Но този човек ми направи впечатление с големия си ентусиазъм, с който говореше за филмите, които бихме могли да изградиме, да направиме. Че на въпросът ни, че ние никога не сме се занимавали с това изкуство, отговори, че няма място за страхове, че ние сме достатъчно талантливи и умни, за да можем да обхванем работата. Той ще ни обясни всичко, че е работил като любител такива филмчета и ще ни запознае много обстойно с цялата работа, ще бъде наш режисьор, ще ни дава главните моменти от филма, главните точки, на които ние трябва да се спираме, типажа на героите. И по-нататъка вече, когато ще можем да напреднем в работата си, всеки един от нас също ще може да прояви своят творчески талант в тази работа. Направи ми впечатление, че той с много ентусиазъм, с много любов говореше и така ни запали, така ни затрогна в това отношение, че ние действително се зарадвахме, че ще можем да поставим основите на първото филмче, което бихме могли да направим в тази област и да зарадваме децата, пък и други възрастни хора, които също се интересуват от такъв филм. И никой не се отказа. Бяхме Здрава Прахова, Бойка Мавродинова и аз, 3 души художници, а пък един оператор, Димитър Хаджиев беше, Юруков, който се интересуваше от техническата част на изграждането на куклените филми, и Димитър Тодоров, който вече, както казах, заяви, че ще ни ръководи в филма като главен режисьор и че ще бъде неотстъпно до нас и изобщо няма да се разочароваме в това отношение.
И започнахме работата. Хем отчаяни, че работиме при такива лоши условия, хем развеселени, че сме като първобитни хора едва ли не, върху скърцащите столове, върху някакви сковани набързо масички, а на тях бяха сложени някакви шперплатени съндъчета с стъклено прозорче отгоре, за да може кружката, която е поставена вътре в съндъчето, да осветява рисунките, които ние ще работиме, за да можем да даваме различните моменти в раздвижването на фигурите. Спомням си, че беше не само интересно, но отначало така плашливо започнахме с раздвижването на самите фигури. Определени как се работи, нали, кои моменти трябва да се спреме, как да допълваме и така нататък. Сега да не се впускам в подробни обяснения в начина, в който трябваше да се работи филмът. По-късно дойдаха да работят още Весела Гайтанджиева, Магда Гедова и Любен Чакалов, които подхванаха също нашата работа. Любен Чакалов беше един от тези, които се занимаваше с копирането на нашите рисунки и помагаше на оператора при заснемането. Голямо вълнение изпитвахме първия път, когато трябваше да видим на екранчето заснетите от Димитър Хаджиев рисунки, наши рисунки, и да видим раздвижени тези фигурки, които ние бяхме работили часове и дни наред. А пък до такава степен ни беше запалил Димитър Тодоров, че никой от нас не държеше сметка дали ще работи по определеното работно време или ще даде още толкова часове. Направо всеки ден почти се прибирахме едва ли не в тъмно в къщи, зарадвани от постиженията или пък замислени какво трябва да направим, за да постигнем нещо много повече в тази област вече, да усъвършенстваме нашите рисунки. А зад гърба ни наистина стоеше Димитър Тодоров, който винаги беше готов с своите похвали и критики, а ние самите вече умеехме да критикуваме работата си, да виждаме грешките си, да даваме съвети за някои неща, всеки кой как разбира нещата. И Димитър Тодоров никога не е поставил въпроса, че това не е наша работа и че само негова работа. Напротив, той винаги се интересуваше от нашето мнение и се вслушваше в нашето мнение. Така работихме заедно, ентусиазирани помежду си. А пък около нас обстановката беше направо трагична. Често пъти трябваше да ставаме, да прекъсваме работата си, за да сложим някоя друга кофа, която да събира течащата от тавана вода в тази порутена сграда. От страна на ръководството никой не се заинтересува да дойде да види при какви условия работихме ние и да разбере колко много ни струва това. С печката, която пушеше и която почти не можеше да стопли студиото, тъй като от всички страни духаше вятър и цяла зима изкарахме така, цяла година изкарахме в това помещение. А Димитър Тодоров от своя страна често пъти трябваше да напуска работата си, да ни оставят с задачите, които ни е поставил, за да ходи, да моли, да тича, да види какво става, дали ще имаме нова сграда. И чак пролетта вече се разбра, че някакво таванче ще бъде взето и там се проточи работата до ремонта на този таван. И едва след година, есента на 49-та година вече, таванчето беше построено, направено и ние влязахме в него, за да работиме. Всички се почувствахме едва ли не като в рая влязли в това помещение. Чисто, бяло, светло, с оберлихти, където имаше няколко малки стаички за работа и две по-големи студия. Едното за художниците мултипликатори, то беше най-голямо,
и едното помещение по-голямо също за тези, които пък трябваше да копират работите на художниците. Тук доди да работи тогава Милка Начева, която беше художник, декоратор. Изпълняваше проектите за фона на нашите рисунки там, фона, на който трябваше да се раздвижват всичките тези фигурки. Доди да работи още и Магда Гедова и Радка Бъчварова, и не мога още точно да си спомня. Още няколко души додаха, които изпълнители на Панева, Елза, която беше доста младичка. Но всичко това трябваше да се изпълнява върху целулоидни плаки, трябваше да се копират нашите рисунки, а такива нямахме и не можеха да ни доставят. Започна пак ново тичане от страна на домакина и на Димитър Тодоров за доставката на тези плаки, без които не можеше да се направи филма. И това беше изненадата ни, когато един ден ни стовариха купища от плаки, всъщност фотоплаки, които бяха повредени и не можеше да се прави нищо на тях, изпратени от някакъв институт, където се работят рентгенови снимки. Но тези плаки не бяха прозрачни. Трябваше да бъдат измити, трябваше да бъдат почистени. И банята и ваната послужиха за това. Започнахме вече да умуваме и да мислиме как, с какви химикали, с вода, и белина и какво ли не слагахме. Всички се запретнахме, зарязахме основната си работа и започнахме да мием, да чистиме, да бършиме с парцали, да триеме с четки, докато плаката наистина стана прозрачна и годна за работа. Това беше новата пречка и най-тежка пречка всъщност в главната ни работа. И аз 2 години прекарах в тази студия. Работих по филмите за Вълк и Агне, най-напред за От ума си Пати, след това Вълк и Агне, тези 2 филма, и преди заснемането на втория филм се наложи да напусна студията, тъй като ми пострадаха очите, възпалиха се от работата, от постоянното гледане на лампа, сложих очила и се опасявах за очите си и заради това трябваше да напусна студията. Но мога да кажа, че Димитър Тодоров беше такъв човек, какъвто рядко се среща. Той обичаше всички ни, помагаше на всички ни, никога никой не чу груба дума от него, даже в най-тежките мигове на работата ни, в най-напрегнатите дни, колкото и нервно да беше, колкото и тежко на него да му беше, колкото и ядосан да беше от това, че ръководството не ни помагат достатъчно и не ни дават това, което трябва, той никога не беше от тези хора да си излее яда върху нас, сърдит, че нещо сме сгрешили. Напротив, винаги бащински ни помагаше да поправяме своите грешки. Това е, което мога да кажа за него. И много съжалявах, че трябваше да напусна, но нямах друг изход. След това вече додаха други хора и след още 2 години дойде Тодор Динов, който беше специално изпратен в Съветския съюз, за да следва за мултипликатор, за мултипликационните филми, да разбере работата и да оглави студията според тяхното мнение. Сега какво е станало и какво се е случило в студията, аз не мога да кажа с подробности, само по слухове знам, че Димитър Тодоров, този добър човек, беше жестоко обиден и онеправдан от страна и на ръководството и на други хора и си е подал оставката. Подадаха си и други хора от тези първи, пионери, които поставиха основите на студията, а тези, които додаха на готово, вече можеха да се хвалят наляво и надясно с много успехи, защото на тях наистина имаше
много хора, които да им помагат, докато при нас никой не ни помагаше. Това не е верно. Той не може да се нарече баща на българската анимация, защото за да бъде такъв, той трябва да положи наистина нейните основи. А основите ги положи само Димитър Тодоров. Той може би нямаше тези успехи, които имаше другия, но той ги нямаше, защото нямаше неговите условия за работа. Аз съмнявам дали Тодор Динов, ако трябваше да работи при тези условия, при които Димитър Тодоров трябваше да работи, дали той би въобще останал в тази студия и дали би въобще направил нещо. Това е твърде много. Филмите, които Димитър Тодоров направи, съвсем не бяха по-лоши от тези на Тодор Динов, с които се хвалиха толкова много. И съжалявам, че наистина този човек го онеправдаха и обидиха. И никога не мога да се съглася с мнението, че Тодор Динов е основоположника на мултипликационните филми. Той намери нови хора, вече готови, обиграни хора, които са учили в тази област, а не като нас, които нищо не знаехме, нищо не можехме. Така започнахме. Но действително ние показахме неща, които съмнявам се дали другите биха могли да покажат по този начин при тези условия. Филмите на Жарава даваха това, което даваха, да кажем, филмите в Съветския съюз, мултипликационните филми, японските филми, които даваха този по-модерен начин, нали, с плоските фигури, той по-специално на децата не се харесваше толкова много, колкото се харесваха филмите на Димитър Тодоров. Защото те бяха по-реалистични, по-впечатлителни, много повече се доближаваха до филмите на Дисней, отколкото тези на Тодор Динов. На Тодор Динов бяха по-модерни и по-скоро бих казала, че допадаха повече на някои художници, отколкото на децата. И много по-разбрани бяха филмите на Димитър Тодоров, отколкото филмите на Тодор Динов. Сега много по-сложно е да се направи филм такъв, какъвто ни учеше Димитър Тодоров, който се учеше от филмите на Дисни, учеше се от филмите на японците, учеше се от филмите на Съветския съюз. Там, за да се направи едно движение реалистично, се изискаше много повече рисунки, защото едно обемно движение изискваше много повече неща, отколкото едно стилизирано, така да се изразя, плоско изразяване на движението и на самата фигура. В постигането на тези неща ние сме ходили в музеите, на естествено-историческия музей ходихме и там сме взимали, имаше един препаратор италянец, на когото бяхме поръчали птици, които да ги пригоди, да ги направи така, че да можем да раздвижваме крилата на тази птица, да могат глава, всичко да се движи в тази птица и да ни бъде много по-ясно как да дадем едно движение на летеж. А съобразно с това вече за нас ставаше много по-ясно как да раздвижим и едно животно, как да раздвижим и една човешка фигура. А за човешките фигури пък наблюдавахме много често игрални филми, от които да гледаме танци, които да гледаме бягания и така нататък. Много неща, с които вече ние да можем да се справяме с раздвижването на самите фигури. А това беше много по-тежко, отколкото да направиш една плоска фигура с по-резки движения. Много повече труд се изискваше. Бих казала даже двойно повече труд, ако не и повече, отколкото при другото положение. И наблюдавала съм децата, които в киното гледат един такъв реалистичен филм, каква е реакцията на децата и каква е реакцията на децата при другите вече заснети филми, които
както казахте, ви заляха екрана на българското кино в анимацията с тези плоски фигури. Никога едно дете не се е разплакало на един филм с такива фигури, но аз съм виждала деца да плачат и да се смеят до сълзи при един филм, който е работен по стила на Димитър Тодоров. Смятам, че това, което Жарава направи в областта на анимацията, е една здрава, силна основа, върху която вече може всичко да се изгражда. Докато основата на Тодор Динов в мултипликацията беше вече съвсем друга и върху нейната основа не може да се изграждат филми като тези на Димитър Тодоров. Докато обратното, Тодор Динов можеше да изгражда своите филми въз основа на тази основа, на това, което Жарава беше направил. Това е моето мнение. Тодор Динов наложи един свой стил на работа и не използва основата на филмите, които беше дал Жарава. Просто не беше съгласен с неговият стил и метод, без да държи сметка, че не можеха да бъдат положени основите на българските мултипликационни филми, на студията за мултипликационни филми, по този начин, по който Тодор Динов започна. Ако той беше започнал така, нямаше да има тези резултати. А той започна въз основа на той, което остави като наследство Жарава. Върху това здраво наследство, така както един художник, който не може да стане добър майстор, голям майстор, ако не овладее академичното изкуство, ако не овладее здравата рисунка, не би могъл да създаде и свое изкуство, и свой стил. Съжалявам много, че при това положение, което се поставиха нещата, след като Жарава напусна студията, той беше забравен. А той беше човек, който твърде много заслужаваше. Той беше човек, който работеше с много повече ентусиазъм от всеки друг. Той беше човек с голямо сърце, с много и обширно гледаше на нещата в рисувания филм и действително беше ни запалил и нещо, което ние не бихме могли да направиме, ако не беше този негов характер. При тези условия, при които ние работихме на времето, при тия тежки условия, при тези тежки условия никога Тодор Динов не би се съгласил да работи и никога не би постигнал това, което Жарава постигна. Малкото, което ние направихме със своите първи стъпки, защото ние нищо не знаехме за това изкуство, за начина, по който то трябваше да се изгражда. Ние се учихме едновременно всички заедно си помагахме. А Тодор Динов, за съжаление, наистина доди наготово в това отношение, а пък не го оцени. И в този случай най-много засегнат и най-много разочарован и обиден беше Жарава. Затова това е главната причина, по която той си даде оставката. И е много жестоко и погрешно да го забравят и да го... просто той да изчезне, така да се каже, от студията за мултипликационни филми, все едно, че никога не е съществувал. Сега, ако в студията се беше продължила работата на Жарава по този път, по този начин, по този стил, а той се учеше именно, както казах, от големите филми в света, ние наистина бихме постигнали много нещо. Защото художници не ни липсват, талантливи хора не ни липсват и можеше много нещо да се направи. И мисля, че ако по този начин се вървеше,
ние наистина бихме направили много нещо. Както в много области на изкуствата не липсват талантливи хора у нас, които да стоят по-долу от световните, така и тук мисля, че можеше да се направи филм, който да... Не искам да се изразя да смае света чак до такава степен, но биха харесали филмите ни на такава, че ще стоят на такава висота, на каквато стоят и филмите на големите държави, които са работили по този начин. Начина, по който се тръгна след това и вече, според мен беше малко условен и ограничен и заради това, според мен, заглъхна доста мултипликацията у нас. Защото в крайна сметка децата са най-вече тези, които отиват да гледат тези филми, от които се възхищават, а те го запомнят това нещо за цял живот. Те го запомнят и когато станат възрастни, също ги интересува и отиват да гледат тези филми. А сега вече никой, аз не знае дори дали някога възрастен с удоволствие, който не е така професионалист много в тази област, или пък не трябва да бъде принуден да заведе детето си или внучето си да отиде да гледа такъв филм. Да. Просто се забравят. Докато филмите на Дисней никога няма да се забравят. Има съветски филми, които никога няма да се забравят, които правят огромно впечатление. Да не говорим за японските филми, които също, както казах, децата се смеят, децата плачат на тези филми. А на този вид филми, които у нас започнаха да се работят, може за момента да се посмее, но след това ще го забрави и няма да може да си спомни даже какво е гледал. Това е резултатът според мен. Мога да кажа, че всеки от нас стоеше, защото обичаше работата си. Харесваше работата си и действително бяхме сплотени един с друг. Между нас никога не е имало заяждания. Никога не сме се карали да се разправяме. Всеки се вслушваше в това, което другия би му казал като критика, къде е сбъркал. Никога не се сърдеше за това. А главният виновник за това беше Жарава, който ни сплотяваше. Той ни сплотяваше със своите си изказвания, своята цел, със своя ентусиазъм. Той подхождаше към всеки един от нас индивидуално. Излизаше от неговото виждане, неговия начин, както вижда нещата, и вече беше започнал да ни възлага и ние да даваме типаж на някои от образите, ние да ги раздвижваме както намериме за добре, щом това сме сметнали, че така е по-добре. Това беше творческа работа. И това ни обединяваше, това ни сплотяваше и затова и винаги с удоволствие сме слушали това, което той ни е казвал. И никога не сме имали разправи. Той просто умееше да ръководи всеки един човек. Просто бъркаше в душата му, дето се казва. Бъркаше, за да издигне този човек, да го научи и да го похвали в последна сметка и да знае, че той е постигнал нещо. Ето това е, което ни вдъхновяваше и ни караше да работиме. Никой не се интересуваше за парите, които ще получи или за парите, които би трябвало да работи и никога не е ставало между нас въпрос защо не ни плащат толкова, бихме могли еди къде си да получиме толкова, а ние нищо не получаваме срещу това. Вярвайте ми, когато трябваше да се завършват филмчетата, поне в тия 2 години, в които аз бях, ни често пъти сме усъмвали на работната маса. От сутрин до сутрин. Така сме усъмвали и сме работили. Там ще направим някаква закуска, нещо колкото да хапнеме, малко някой ще почине за известно време и пак продължаваме и продължаваме, само и само да успеем да завършим в срока, който са ни изискали от нас филмчето. Така работихме. И никой не казваше, не мога да работя, стига дойде до гуша. Аз не съм чула никога някой да каже такова нещо от нас. И затова именно той ни показваше, водеше ни, отивахме да гледаме
Играл ни филми, в които да ни показва движение на балерини, на танцори, на певци, начина на изразяването им, в този случай това, което ни би трябвало да изразиме в своите филми. Гледали сме природонаучни филми, в които се показваха птици, животни, спирали сме се на такива моменти, които би ни трябвало на нас, както да речеме вълка, как би скочил върху агнето, или как агнето си играе, потичва или се спира пред някое цвете, за да го подуши и да си го хапне, дали му е вкусно или не. В това отношение ние работихме. Така мислехме и така ни насочваше той. Това беше естетическата страна вече за естетиката на движението. И именно по този повод ние ходихме и в Естествено-историческия музей и изискахме да ни направят такива птици. Даже и катеричка, и невестулка също бяха ни направили, които да ги раздвижваме и да видим как става това движение, как можем да го направим и за моменти, които още не можем по памет да установим. И правихме, значи раздвижвахме тази птица и вече от нея можехме да гледаме и да направим това, което ни беше необходимо. Ние раздвижвахме и рисувахме, не я заснимахме раздвижена. А ние рисувахме, просто от натура и гледахме, я рисувахме и това вече ни помагаше повече творчески да погледнем на тази работа, отколкото да копираме заснетия филм. Значи Жарава никога не е изисквал от началниците отгоре да го изявят, да го изтъкнат като някаква голяма личност и да го наложат на нас с това мнение. Никога такова нещо той не е искал. Той беше рядко скромен човек и през ум не му е минавало такова нещо. Художествено-творческа работа, това е което искаше да се постигне, а себе си поставяше, трябва да ви кажа, че поставяше на заден план, никога не е изтъквал себе си в това отношение. Никога. Даже когато гледаха първите ни филмчета, той изтъкваше колко много ние сме постигнали, колко много ние сме направили, но не колко много е направил той. Аз никога не съм го чула да се хвали. Никога.